Здрасти. Аз се казвам Манко Пенч. Псевдоним някакъв. Доста артистичен, доста просташки. С две думи ще ви разкажа. Започнах да се занимавам с една доста екстремна работа преди 6-7 години. Работех много яко. Работехме на слънце и си пиехме някакви бирички, такива. Наливахме се, криехме се от шефа. Това на него не му беше угодно, го обяваше, но не въпреки това си пиехме, защото не харесваше де факто. Провървя ми. Започнах да бачкам сам. Създадох собствена фирма. Тогава нямаше от кой да се крия. Започнах да се наливам и, ако щете ми вярвайте, пиех по 30 бири на ден на работа на 30 метра височина. Работа ми е опасна, няма да казвам това е. И започнах да пия, без да се крия абсолютно. Вечер, през деня пиех бири много. Вечер пиех много концентрат. Случиха се доста неща в живота ми, които случиха се изведнъж кофти неща. Обърнаха живота ми, де факто. Пиенето стана дадено за мен. Се изрази така. Без 4-5 водки с един голям порцион бира, аз не можех да заспя. Имах адски много приятели, докато работих и докато бизнесът ми вървеше. Аз взимах една доста крупна сума. Имах ужасно много приятели, много хора ме уважаха заради самия мен. Когато започнах да се наливам, доста хора избягаха от мен. Местих се от град на град. Бягах от самия себе си. Но де факто съм бегал от алкохола. Започна да ме сърби тялото. Започна да се побърквам. Буквално да се побърквам. Нямам си представа как се чувства един алкохолик, но аз не можа да спя цяла нощ. Сутринта разбрах, че съм алкохолик. Пълен, завършен алкохолик. И изписах в Google как да откажа алкохола. И там на втория или третия път открих някакви си капки такива. Защото брат ми, той, понеже ми е добър приятел, ми беше казал, че майка ми и нашето цялото семейство са преценили, че трябва да се подпишат там, да не бият някаква инжекция за алкохолизъм, без аз да знам и така нататък. Видях тия капки и ми се сториха доста по-добре от инжекции, от терапии, в смисъл да не хода по комуни и по не знам си още какво, и реших, ще ги поръчам. Поръчах ги и дойдоха и аз и си помислих, тия капки за алкохолизъм пък, какви ще са. Взех дозичка, почувствах се по-добре вечерта. Пих бира 2 наистина, но бира 2, не 10-20. Бира 2, това е нормално да си пиеш от такива. Нормални си количества за един мъж. Сутринта се събудих свеж, отпочинал. Аз съм здрав мъж, принципно. Работата ми изисква доста сила. Взех ги пак и в продължение на, няма да увъртам много, в продължение на една седмица мога да кажа, че пия когато искам. А това е когато се събера с приятели. А аз имам толкова малко, в смисъл, в момента нямам никакво време и това става по един път в месеца. Значи аз от един алкохолик, който не можеше без бира сутрин, обед, вечер, без алкохол, аз сега заради тия капки против алкохолизъм мога да си позволя да пия точно когато искам. Дали ще един път в месеца или един път в годината, мене няма да ме бърка. Аз няма да пия бира сутринта в 8, защото трябва. Няма да пия, защото трябва. Ще пия когато искам. Точно заради тия капки против алкохолизъм. Аз не съм алкохолик. Благодаря за което.